Я да видя какво е написал. Ти не чита тук словенски, виеш? Аз словенски разумам. А, виеш, вече пишем. Я съм жадни кунда! Какво пише тук? Приведи ми го. Напишеш едникрат. Приведи ми го. Днес е слънчев красни ден. Красни сме твои. А ето три бебила тази. А потом съм да дописали бъде.